Честити 10, 1% промяна. Благодарим ви за вдъхновението, за силата, за вярата, която ни подредихте. Благодарим ви за посоката, пътя и вдъхновението. Благодарим за укрилението, за мечтите и за постиженията, които можем да направим заедно. Благодарим на онези всички дарители знайни и незнайни, които в онези 10 години подкрепяха всяка една от вашите каузи. Благодарим на онзи последен дарител, който повярва в силата на своята добрина и на това, което ние можем да реализираме. Благодарим от сърце за това, че преизпълнихме с 7% задължената кауза от 100% и постигнахме над 17 000 лева дарение по нашата кауза за дронът. Благодарим ви, пожелаваме ви посоки, пожелаваме ви постижения, пожелаваме ви много любов, с която да постигате всяка една част от вашето добротворчество. Благодарим ви, честити 10!